На 29 юни, петък, на Черноморието облачността ще е по-често значителна и на места, главно в следобедните часове, ще превали и прегърми. Ще духа до умерен югозападен вятър. Вечерта ще се ориентира от запад-северозапад. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 19 градуса, а максималната ще достигне 23. За Бургас, Русе, Шумен и Добрич минималните температури ще са от 14 градуса в Добрич до 18 в Бургас. За Шумен 15, в Русе 17 градуса. Максималните температури на въздуха ще достигнат 23 градуса в Шумен и Добрич. За Бургас 24, а в Русе 25 градуса. Температурата на морската вода е около 22-24 градуса. Вълнението на морето ще е 2 бала. В събота във Варна ще има променлива облачност и отново са възможни превалявания от дъжд, придружени с гръмотевици, а максималната температура ще е около 26 градуса. В неделя максималната температура ще се понижи и няма да премине 22 градуса. Отново ще има променлива облачност с възможни превалявания от дъжд. Новата седмица ще започне без валежи и повече облаци, а максималната температура ще се повиши и ще достигне 25 градуса.